24 май е сред най-светлите празници. На тази дата отбелязваме Деня на българската писменост и култура и показваме своята почит към делото на светите братя Кирил и Методий. Именно на тях и учениците им дължим привилегията да пишем на нашия роден език. Литературните произведения, създадени през вековете от българските автори, пък са неоспорим повод за гордост. За да докажем това, ще се отправим на пътешествие из България, за да разберем повече за историята на 4 от най-известните и обичани стихотворения. А кои са те? Останете с нас през следващите минути, за да разберете отговора на този въпрос. Започваме нашето пътешествие от тук, къщата музей на патриарха на българската литература Иван Вазов. Къщата на Вазов се намира в центъра на София. Всеки, който я посети, няма как да не остане очарован от атмосферата, в която се потапя. Специално място в нея е отредено на една от най-великите творби на Вазов – новото гробище над Сливница. Покойници, вие в други полк минахте. Де няма отпуск, ни сов за борба. Ви братски се прегърнахте. Легнахте. И лека нощ навеки си казахте до втората тръба. Но що паднахте тук, деца борливи? За трон ли злат, за някой ли кумир? Да беше то, остали бихте живи, не бихте срещали тъй горделиви куршума. Спете в мир. Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях, и те за теб достойни, майко, бяха. И само твоето име, кът мълвяха, умираха без страх. Тези безсмъртни редове са написани в памет на загиналите в сръбско-българската война от 1885 година. Самият конфликт, избухнал 2 месеца след съединението на княжество България и Източна Румелия, продължил 2 седмици. По време на сръбско-българската война Вазов пътува до фронта заедно с своя брат Георги Вазов, който тогава все още не е генерал, но е важен военен началник, и там преживява не само скръбта, но и победните мигове на българската армия. За съжаление или за добро, един избухнал наблизо шрапнел почти не го убива. Той бърза да се върне отново в Пловдив и написва не само това стихотворение, но и редица стихотворения, посветени на тази уникална победна война, наречена и война на капитаните. И през 1886 година, януари месец, издава своята знаменита стихосбирка «Сливница». Тя е уникална в литературната ни история, защото само за 1 месец претърпява 2 издания. Толкова четена и търсена е била тази книга. Най-интересният факт, според мен, за това стихотворение, че когато загинаха българските бойци в Кербала преди близо 15 години, в траурната книга на Министерството на отбраната, която бе отворена за съболезнования, всеки трети беше написал именно откази от стихотворението «Новото гробище на Сливница». Значи това е едно стихотворение, което продължава да ни изразява и в величествената ни скръб, и в почитание към нашите мъртви войни герои. Споменът за славната победа на българската армия във войната с Сърбия все още е жив.
Всеки, който посети района на град Сливница, може да се убеди в това. Монументът, който виждате в момента до мен, се казва Героите на Сливница и е издигнат през 1935 година. На него са написани безсмъртните думи на Иван Вазов: „Българио, за тебе те умряха“. В Сръбско-българската война са убити около 700 наши сънародници, а 4500 са ранени. Техният героичен подвиг никога не бива да бъде забравен. Почивайте под тез могили ледни. Не ще да чуйте вече тръба, ни вожд, ни славни и гръм на битките победни. Към вечността е маршът ви последни. Юнаци, лека нощ! Близо 20 години след края на Сръбско-българската война, друг велик писател създава едно от най-известните си произведения. Става въпрос за Пейо Яворов и неговия шедьовър «Стон». Душата ми е стон, душата ми е зов, защото аз съм птица устрелена. На смърт е моята душа ранена, на смърт ранена от любов. Душата ми е стон, душата ми е зов. Кажете ми, що значат среща и разлъка. И ето аз ви думам, има ад и мъка, и в мъката любов. Миражите са близо, пътят е далек, учудено засмяна жизнерадост, на неведение и алчна младост, на знойна плът и призрак лек. Миражите са близо, пътят е далек, защото тя стои в сияние пред мене. Стои, ала не чуе, кой зове и стене. Тя, плът и призрак лек. Яворов създава тази творба след срещата с една от двете музи в неговия живот – Лора. Тя е известна с две заглавия. Едното е «Стон», а другото – на Лора. Включено е в стихосбирката «Подир сенките на облаците», която в момента стои пред мен. Самият Яворов посвещава книгата на Лора с следните думи: „Мила Лора, на твоята светла душа, устремен към тебе, духът ми посвещава своите изповеди. Пейо“. Снимката, която виждате, е направена през 1906 година. На 20 август, по време на разходка до Драгалевския манастир, Яворов случайно попада в една и съща компания с Лора, красивата дъщеря на Екатерина и Петко Каравелови. Тази среща се оказва знаменателна и за двамата. Ето как самата Лора описва събитието в писмо до писателя Петко Тодоров. Стоят двама на двата бряга на една река. Мостчето, което ги дели, не е опасно, но е неприятно за минуване. Тя се е загледала в неговите чудесни очи и е готова не само по мостчето, но и през реката направо да мине. В това време и той я вижда и, както обикновено стават тия работи, пламва. Яворов се венчава за Лора през 1912. Само година по-късно тя се самоубива. Това съсипва поета и той също посяга на живота си. Оставя предсмъртно писмо от един ред: „Моята мила Лора се застреля сама, и да и аз подир нея“. Изстрелът само пронизва слепоочието на Яворов и го ослепява. Съкрушен от съдебния процес и от мълвата, че е убиец, на 29 октомври той взема голяма доза отрова и се застрелва. По този трагичен начин приключва земния път на един от най-талантливите български поети. Следващата спирка от нашето пътешествие е Копривщица. В този красив град са се родили много видни български възрожденци и творци, като Тодор Каблешков, Георги Бенковски, Найден Геров и братята Любен и Петко Каравелови. В този списък влиза и поетът Димчо Дебелянов. Неговият роден дом днес е една от най-известните забележителности в Копривщица.
къща. Димчо се идвал тук 3 пъти през 1912 година, 1914 година и 1915 година. Това е по официални документи, но сигурно се идвал и по-често. Предполага се. Значи през 1912 година, когато историята на това, как да го кажа, култово е малко шаблонно, наистина невероятно световно стихотворение. Той е тук за своя приятел Гьончо Белев, известен интелектуалец и писател от Ихтиман, и след завръщането си в София по писма, така и спомени негови приятели, създава това стихотворение, което публикува през 1912 година, месец август, писание Смях, с една винетка, рисунка, неговия приятел, големия български художник и негов съученик Георги Машев. Носталгията на Дебелянов по детството и родния дом ражда може би най-нежната елегия в българската поетична класика. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазви, тиха нощ разгръща, да приласкае скръбни и нещастни, кад бреме хвърлил черната умора, що безутешни дни ти завещаха, ти с плахи стъпки да събудиш в двора, пред гостенин очакван радост плаха. Да те присрещне старата на прага и сложил чело на безсилно рамо, да чезнеш в нейната усмивка блага и дълго да повтаряш «Мамо, мамо», смирено влязъл в стаята позната, последна твоя пристан и заслона, да шепнеш тихи думи в тишината, впил морен поглед в старата икона. Аз дойдох да почакам мирен заник, че моето слънце своя път измина. О, скрити вопли на печален странник, на празно спомнил майка и родина. Книгата, която държа в ръката си, е издадена през 1989 година и е сборник с произведения на Димчо Дебелянов. В нея, разбира се, е включено и известното стихотворение «Скрити вопли» или по-известно като «Да се завърнеш в бащината къща». Под тази творба е написано следното: един от шедьоврите на Димчо Дебелянов и на елегията в българската поезия. И наистина, аз не се сещам за друга дума, освен шедьовър, която да описва по по-добър начин това произведение. Той е едва 9 годишен, 6-я най-малкия семейство, когато баща му умира, премества се в Пловдив и може би от тогава, като, как да кажем, стара българска патриархална традиция, най-малкият да се грижи за къщата, за майката, за семейството, той е бил най-малкия. Остава и тази тъга в него, пък и една печал по изгубеното детство, по това, което не е преживял в едни, как да кажем, естествени условия на семейството. И след като се преместват в Пловдив, от 1904 година са в София, там завършва гимназия 1906 година и живее и работи до края на живота си, когато заминава на фронта в началото на 1916 година. Димчо Дебелянов е убит на Македонския фронт по време на Първата световна война. Той е едва на 29 години. Въпреки краткия си живот, Дебелянов остава в историята като един от най-талантливите български поети на всички времена. Първата половина на 40-те години на миналия век е един от най-мрачните периоди в човешката история. Светът е в плен на кървава война. Милиони загиват, а разрушенията са неописуеми. Конфликтът засяга и България. Настъпилият хаос отнема живота на много хора. Един от тях е поетът Никола Вапцаров. Часове преди смъртта си той завършва своята най-известна творба. Борбата е безмилостно жестока. Борбата, както казвате, е епична. Аз паднах, друг ще ме смени и толкос. Какво тук значи някаква си личност? Разстрел и след разстрела червей. Това е толкова просто и логично, но в бурята ще бъдем пак с тебе, народе мой, защото те обичахме. Вапцаров е разстрелян в Софийското гарнизонно стрелбище през 1942 година. Днес той е музей, посветен на жертвите на политическото насилие. Когато е бил в Софийския централен затвор през месец април 1942 година, той е написал първия куплет от стихотворението, а в деня на разстрела на 23 юли той е доведен тук
Затворен е в гарнизонния арест и няколко часа преди разстрела е написал тук втория куплет на стихотворението. Тунелът, който виждате зад мен, е част от старото гарнизонно стрелбище в София. Тук, между 1941 и 1944 година, са били разстреляни 55 души. Един от тях е големият български поет Никола Вапцаров. С това приключва и нашето пътешествие. 4 стихотворения, на които е посветен този филм, са само малка част от огромната съкровищница на българската литература. Те обаче са ярко доказателство за красотата и силата на нашия роден език. Живеем в забързано време, в което често поставяме материалното над духовното. Въпреки това, не бива да забравяме, че трябва да се гордеем с нашето богато културно наследство и да пазим жив спомена за творци като Вазов, Яворов, Дебелянов и Вапцаров, оставили са златни букви своите имена в историята на България.